Здравейте хора, днешното видео ще играем Brawl Stars, но имаме цел. Целта ни е да си направим франк на Макс Tier хора и когато го направим, видеото свършва. Преди да започнем хора, искам да ви кажа, че почти наближаваме 50 абоната. Моля ви абонирайте се за канала с камбанката и виждате това видео. Ако съберем 5 лайка, правим поредица на Brawl Stars хора. Да, и нека да започнем. Хора, трябва да го направим на Max Tier. Ще играем, може би, соло. Или дуо. Хора, една игра дуо, другата ще видим ако ни върви с тоя, ще играем соло. Да видим какви хора ще ни се паднат. Хора не са много добри, така че да видим хора, ще видим колко са добри. Цак. Добре. Мале хора, тук не съм играл в Brawl Stars. Не, хора. Добре, взим честовете. Цак. Добре. Тук мале, ако някой ме скемпи хора, много ме страх. Им чувството, че някой ме кемпи. Добре, няма никой, добре. Хора, много ме страх, защото враг ме много купи. Не. Така, как се избяга хора. Хора, пишете на какви други игри искате да играем. Примерно някакви страшни, ако искате на страшни игри. В Roblox може някаква. Хора, мисля да снимам на 99 нощи дениде. Добре, нощи в гората. Тая игра е много интересна хора. Ако не сте играли, играта е много яка. Или пък може да снимам видео. Ще покана на някой приятел. Може би да играем заедно на видео. Така че хора, очаквате видео на 99 нощи. Не, хора, притиснах ми много гадно. Не, хора. И пак казвам хора, очаквате видео. Хора, много ме страх. Хора, много ме страх, виж. Поне трето, моля ви, трето. Хора, поне трето място да сме. Добре, в всеки случай. Беше това. Не, кутата на едно, хора. Кутата на едно. Не. Дет, умри! Добре, хора, айде бе. И котак, дет си. Какво? Не, хора! Хора! Добро място, хора! Добре, бе, хора! Айде, бе! Айде, хора! Майко, хора! Супер, добре. Добре, хора, доста добре тръгнахме, така че добре. Хора, мале, така се сплаши, хора, майко. Хора, чакайте гивауей на игри. В стила Брейнрот ще дам Брейнротовете. Хора, моля ви си да стигнем 50 абоната. Целта ни е 100 абоната, но лека по лека ги стигнем хора, благодарение на вас. Благодаря ви за всичката ви подкрепа за мен. Много ви благодаря хора, че харесвате видеото ми, което правя за вас. Това мен много ме радва хора. И да, пак ви благодаря много. Ако не сте вие хора, не знам. Хора, тук сме притиснати пак. Това е лошо. Хора, не! Това за нас не барай. Маймунката хора. Добре бе, наш. Мале хора, нашия взе. Добре. Добре, тук ли някъде? Хора, нашия е избягал. Ти жената, брат. Брат, корделю си. Мале хора, толкова време не съм играл в Brawl Stars, че малко ме е странно. В смисъл, не знам кой сте го нърфнали, кой сте го бъфнали. Шит. Хора, това Едгар беше 7. Хора, Едгар тук. Хора. Едгар, ще го дръпна. Ама той ще скочи. Хора, моментът на истината. Маймунка! Мале хора, колко съм слаб. Не, хора. Да ги притисни, да. Давайте. Давай, убий го. Не, браво бе, Корделиус, мале хора. Нашия го бри, браво бе.
хора, браво, браво, бе. Много сме добри хора. Много сме добри хора, браво. Оп. Тя ще иначе къде тръгна такава хора. Това е наш мъж. Ще го притисна тук. Опа. В капан сте, мъте. О, хора, които са те мутирали. Не, хора. Хора, много ме страх. Вижте ги те там. Аре, наш бий ги, бе. Станем шоудаун. Оса и те ще умрат. Опа! Здрасти! Айде, хора, шоудаун, най-накрая. Дед! Хора! Айде, хора! Първо място! Айде, бе! Айде, хора! Yes! Айде, бе! Еми, хора, Макс Тир сме. Ако ви харесва видеото, абонирайте се за мен с кампанката. И нека това видео да стигне 5 лайка и от мен чао!